Найс. Найс, братушка. Брат, никой не мърда, бе. О, то ще му почна в чата да пише, значи няма си говоря. Брат, тия двама са в къде, Чудесно. Ланг. Идат. Петима стука, петима. Говорим. Бат, тилци, как не оцелихме преди? Не знам. Той си няма АФК, бе. И сега ще дойде, брат. Трябваше да дадем тайм-аут. Не дадохме. Дадохме. В началото, преди това. То няма да... Преди това ти откъде я знаеш? Аз ги видях, че стоят два мафака, ама той един се размърда и викам... че може и то да си дойде на себе си. Карай му два куршума, Ай. да се събуди. Не бе, майче, като ги убивам имам чувство, че не ми дават точки, брат. Еми... Токсик. Токсика с въглата. И аз така бих програмирал играта. Слабак. Мишо не си я програмирал. Защото бех на 4. Пушваме мид. Лонг, брат. А не. Лонг, Курумиянг. Си най-добре. Забави ги. Спокойно. Вие се острахте, бе. Ей, Да. ти от ли си, бе? Така, брат. Мисля, мога да ме чули на лоуър, брат, ама в същия момент да ме погледнат стримата. Иначе не направих нищо. Бах ти, кучетата мръсна. What the fuck? Брат, то... Дай го кикнем, бе, брат. Поне пари да ти ни им дадат. А, не. Вау, помоли. Лонг. Още не може. It's long. What? Копале това. Айде, брадър. Добре, къде отиде? Къде отиде, бе, брат? Какъв мувмент, човече. Човече. То му набива. Ако ще АФК направо да го махна то. Брат. Между другото, единственото върт, което си мисля, че мога да оставим е, евентуално ако дойде да ни дропне. И да го кикнем после. Има на лонг пак. На пътница. О, найс. Туми. Имаме бомба лоуър, трима самите. Найс. Един ти спал. Къде беше? Шорт. Ма те имат бомба. Нашите. Ау. Тук има. Айде. Бат. Леле, майко. Батенце. Брат, че още това е. Тук това ли си? Бате ти лут ли си погледал толкова паре? Сега ще ви обясним аз. Аз ще отида шорт, ще ти помогна.
Арбе, този рум трябва да го взема. Трябва да стане се обръщалката. Иначе няма кога. Браво, бе. Внимай, той ливавия ще е там. Ако беше толкова пащата, бе. Айде, бе. Има бомба. Другия вон го. Браво, бе. Браво, бе. Липс. Успокои ли се малко? Те ще ви завъртат. Те имат блед. Те са двама на два. Оу. What the fuck, бе? Това викам, вадни го, бе. Не биби. Ох, имаш още един. Иши, брат, за тебе. За тебе го убием на мида, брат. Казвам ти. Аз отивам Той няма да пик. Айде. Да, отиваме. Няма да пикне, брат. Пиква. Мъртв. Найс. Това да ще това ливавия с скаут. Няма лонг. Дали. Няма тиспа. Брат, който съм бил. Наблизо. Браво. На бето. Трима вече. Влезнах. Гледай къде застава. Брате. Това не знае нормално. Ясно се. Трябваше да избягаш. Ама поне напаринаш. Не, като те. Брат, 9 в 1, брат. 9 в 1 съм му набил, бе, брат. Оцелил съм го. Кога, бе? Бомб шорт. Имаме на шорт бомба. Добре. Мокни и ево, бе. Те са тука тия. Педали. Долу е другия, ставя бе. Ще го смокне и... Котката как ми е легнала. Хизби. Дай ми бомбата, дай ми. Двама шорт. Примат. Бате ти. Няма патрони, брат.
motherfucker. What the fuck, бе, брат? Май има още един лонг. Да, един лонг. Оп. Един на малко. Един на малко. Да, още един на малко, айде. Вземем рунда. Стига, бе. Ловочки. Кар. Молотов. Ама те са еко тия педали. Лошо. Още двама има. What the fuck, брат? То рунд направо не знам какво казва него. Малко. What the fuck? Не отпари тя. Много почнахме да ги вземем тия рунди. Long for the win. Един на пън. Един мид. Сайт and city. Сайт скаут. Side one, side. One more side. Last city. Христия инфата да я дадеш. Как така бе, те бяха 3 сайд, брат, ти отли си. Беше сити той. Мид. Аз съм казал за последен. Не казали last side. Не казах one side. Имаш двама мид. Сега наблюдаваме младият играч. F1 те. Найс. Един с АВП. Тиш човека, брат. Браво, бе. Тома оцеливат, ти отли си. Аз ще ти кажа, ако го види този тунел. Уиндоу е горе. Флашва това, флашва наша. Найс. Добре. Лонг са, двама лонг има още. Давай, последен лонг. С бомба. Ей! Взимай бомбата и бегай. Брат, той е техния най-силен, ако изтролиш рунда ще те убие.
Ще те убием. Бате, аз съм най-силният от нашите, нали знаеш? Не То си не личи го гледа. по-скоро, брат. То не го гледа. Викаш, то не е фактор. И сега, брат, идва от чорта. Кофа. Той къде е понтна? Варес. Тонга ще да. Ако ще идва въобще. И сега, брат, дефюз. Като очи бъни. Моля. Магазин за левче. Магазин за Моля. левче. Спокове, брат. Защо така, бе? All B, guys. All B, all B. Not all B. One low. One back low. Оф, тук аз пребах нещата. One car. Фак. Go, go, go. Не, бе. Не, бе. Какво правиш, бе, моя кара? Раз. Май мина, брат. Аре, бе, долу е до тебе, бе, бро. Си ти, бро. What the fuck, бе, бро? Брат, какво беше това, бе, брато? Абе, брат. Прошу, бе. Като от CS, бе, брат. Ти лут ли си? Nice. Come here, we get there. One double door. Beef. Info. Double doors. Мети му граната. Каква е тази граната, бе? Трябваше в къде? ъгълчето да се удари. Отстрани още. Защо не идва с бомба? Голби, голби. Тук трябваше, нали? Я, чакай да ви. Да. Това е тази граната, бе. Nice. Елеватор. Ето бе, тогава. Найс, бе, брат, си ти има. Оп. Ласт си ти. Добре. Играе без слушалки, сигурно, бе. Лонг. Ту лонг, пуш. Гоби. Брат, те ви пушат отзад. Те ви пушат от мид. Това беше грозно. Behind. Два. One more yellow. Yeah, it's last two short and mid, Gobi. Той държи тунела, няма ядро. Добре. GG. Той е бил на... той не свърши ли, бе? И сега 15 на 15, любимото. Абе, взимай АВП-то. Вземи АВП-то.
Да се даде АВП-та на момчето веднага. Абе, пето в джоба на момчето. Бомба. Бомб, бе. Лонг бомб. Ей. Вързан яко. Браво. Я Това взема. е гейм. Добре, добре. И ми дава 150 точки. Ужас, бе, защо толкова малко дава? Не можа ли и малко повече? Мен нещо много малко ми дава, брат. И на 16-23, какво искаш, брат, да ти я даде?